Иден Ред са пуснали 10% отстъпка на туристически застраховки в Алианс Травел. Вече няма да се притеснявам, ако ме хване морска болест на круиза. 10%. Вики, айде не ме занимавай с глупости. А ти нямаше ли да ходиш с цялото семейство в чужбина? И какво? 10% отстъпка на застраховка за 5-6 човека вече не звучи толкова зле, Мая. Чакай малко, хрумна ми нещо. Мога ли да застраховам и служителите на тимбилдинга? Ами в сайта на Иден Ред пише, че отстъпката може да се използва и от фирми. Хем така ще спестиш и притесненията, ако навели се изгуби куфара с скъпите обувки. О, да. Не искам да си спомням какво се случи в Рим. Как така сте ми изгубили багажа? Знаете ли колко ми струват обувките? Ма какво ми правиш така? Не ме разбираш. Знаеш ли колко ми струват обувките? Чакай малко. Какво общо има Иден Ред с застраховки и Алианс? Иден Ред не са просто оператор на ваучери. Те правят партньорства, които добавят стойност. Защото знаят, че клиентите им не живеят само в офиса. Нави ме. Хайде прати ми линк да разгледам. Отвори си приложението на Иден Ред Плюс, за да разбереш повече.